Зелените са вече и във Враца. Представители от Фондация за околна среда и земеделие, както и от Българска асоциация биопродукти, се срещнаха с врачани относно сигурността на населението. Твърде много неща се случиха във Враца. Според нас животът, здравето и сигурността на хората от Враца и региона е застрашен. Когато нещата са свързани с политик или с хора, които са, нали, така, на по-високи позиции, винаги се опитват нещата да се прикрият и завуалират. Председателят на Фондация за околна среда и земеделие подчерта тяхното притеснение относно извозването на 110 тона серовъглерод от Враца. Ще се извози въпросния серовъглерод, но къде? Дали не отива в друго предприятие на господин Ковачки, пак в България, за да застрашава здравето на други хора? Силно се надявам, че тези камиони не отиват в нечий селски склад и да просто да се премества проблема на друго място. Има места в Европа, където този материал подлежи на обезвреждане и се надявам да отива натам, но факта, че не се споменава на обществото и се крие тази информация, е притеснителен. Те се обявиха и против инвестиционното намерение за изгаряне на RDF отпадъци във Враца. Подадено, казват му, инвестиционно намерение, но не може да бъде инвестиционно намерение за изгаряне на отпадъци пак от въпросния господин Ковачки, от въпросната фирма. И това ще бъде на територията на Враца. Това ще бъде буквално у вас. Това нещо е внесено. Общинският съвет или кой ще го разглежда. Как е възможно, след като това е толкова безопасно като технология, защо не си ги изгарят в чуждата държава, която ги докарва? За Симеонова е необяснимо защо цяла година населението на Враца не е било запознато, че в града ще започнат да изгарят боклуци. Обръщаме се към кмета на общината, към всички общински съветници, към областния управител. Това ще се допусне ли? Населението на общината знае ли? Пуснато ли навсякъде по блоковете да се разлепат? Когато се прави един истински ОВОС, оценка за въздействие върху околната среда, се взима под внимание мнението на хората. Как ще коментирате твърденията, че ще се използват съвременни модерни технологии, така ли е? Христо Ковачки не използва съвременни модерни технологии. Най-лошите технологии, намиращи се в тези комплекси, които се управляват от фирми, свързани с Христо Ковачки, са именно най-лошите технологии. Там не се инвестира в дългосрочни материални активи и по никакъв начин не се прави нужното за се покрият европейските изисквания. На срещата с гражданите присъстваха и общински съветници, които изразиха гражданската си позиция, че информацията за изграждане на инсталация за горене на RDF отпадъци не е била достатъчна. Недостатъчна информацията за хората, затова се създаде и тази психоза. В община Враца има едни боклуци, които се формират от всички нас. Една голяма част се рециклират, което е съвременният модел, нали, за нулеви отпадъци, всичко да се рециклира, но все още се явяват едни, които са безопасни, или RDF наречени така, които трябва някъде да бъдат изгорени. А повече яснота се очаква да има на редовната сесия на Общински съвет Враца.